Каня за кратко приветствие господин Светослав Богалински от Хоризонт Иванов. Уважаеми господин заместник министър, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители, уважаеми господин Димов, уважаеми господин Заман, уважаеми господин Щерков, уважаеми госпожо Богене, щастлив съм, че днес правим първа копка и поставяме началото на един мащабен индустриален проект, който ще бъде от особено значение за региона. Тази знакова инвестиция е плод на 3-годишна усилена работа, стабилни партньорства и голяма визия за бъдещето. За мен и господин Иванов е чест, че нашата строително-инвестиционна компания Хоризонт Иванов ще изгради новия завод за асамблиране на кабелни инсталации за автомобилната индустрия за Язаки в България. Индустриалното предприятие ще отговаря най-високите професионални стандарти. Цялото производство ще се разположи на приблизително 30 000 квадратни метра площ. Нашата инвестиция по изграждане на завода, включваща закупуване на земята, проектиране, строителство, възлиза на 25 милиона. С сроковете, които сме си поставили, предвиждаме след една година, юли 2017, отново тук да се съберем заедно, за да прережем лентата на новоизградения завод. Благодарим на световния лидер Язаки, които се довериха на нашия 22 годишен опит в изграждането на един от най-големите промишлени проекти, както у нас, така и в чужбина. We started our business in Yambo in 2006 and we opened our plant in Srilanka in 2012. Today, we are proud to say that with our two plants, we are among the biggest employers in Bulgaria with 5,000 people and one of the largest foreign investors in Bulgaria. Присъствието на Язаки ще допълни да се положи начин за икономическия пълтен на Хасковския район и че неговото бизнес, новото бизнес начинание ще бъде също толкова успешно, колкото и заводите на Ямбол. На всички бъдещи менеджери и служители в завода на Димитриград пожелавам успех в новото начинание. Благодаря. The priority you are setting is the same as Yazaki's potential project. We will produce the harnesses for one of the best-selling vehicles of our customer here. All of us know that our customers Също така окуражаващо е, че тази инвестиция е в
един отрасъл, който създава висока добавена стойност и е свързан с иновации и с високотехнологични процеси, именно автомобилната индустрия. България все повече се очертава като център за такива инвестиции и това, което Язаки прави, ни кара да се чувстваме горди от съвместната ни работа. Мислете за хората. Знам, че точно на Язаки това няма нужда да се казва. България е добро място за правене на бизнес. На второ място, мястото е правилно. И от гледна точка на транспортна свързаност, и от гледна точка на близост до големите градове. Специално искам да поздравя българския партньор от Хоризонт Иванов. Което означава, че в България има компании, които са на такова ниво, че могат да работят с големите чуждестранни инвеститори. Сила да прославя името пред всички дни на живота си. Амин. Освещава се този строителен обект, тази светена вода, като на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Амин. И ни присно и во веки веков. Благодаря, отец Георги. Пристъпваме към най-важния момент. Символичната първа копка. Заповядайте. Да.